Здравейте, приятели! Вие сте с шоуто за политика и икономика плюс-минус по телевизия Европа и радио 105.6 новините сега. В първата част от предаването, заедно с Огнян Даскарев и Никола Филипов, говорим и правим дисекция на, може би, една от водещите новини в глобален план, а именно оттеглянето на Съединените американски щати от ядената сделка с Иран. Изключително важен и смея да кажа много конструктивен и полезен разговор. Продължаваме го във втората част, защото темата е изключително дълбока и широка. Бяхме се фокусирали върху действията на Доналд Тръмп, който лидира този процес, което е съвсем логично, но интересно, от гледна точка на неговия екип, на важните фигури, които са около него, имаше ли консенсус, имаше ли така като здрав юмрук за взимане на подобно решение? Матис, Болтън, Помпео, каква е там ситуацията, господин Филипов? Ами, за съжаление, имаше кохерентна визия за цялото нещо. Единственият между Ники Хейли, Помпео и Болтън, който беше против това нещо, беше Матис, който човек е виждал следствията на войната от първа ръка, като легендарен техен морски пехотинец. И той имаше по-балансирана визия за тази сделка и през цялото време беше против излизането. Явно на желанието на неоконите е наделяло и в крайна сметка Тръмп ги послуша тях. Кажем, неоконите, неоконсерваторите, така наречените по-ястребово насочени и в външната политика в щатите. Да, така че това се случи като факти. Ще видим какво ще стане в последствие. Да, така е, но все пак отново бих искал да кажа, че всичките кандидати за президент от десницата бяха против този договор. Тед Круз, който не успя, той каза следното нещо, много добре си спомням. Първият ден, ако влезе в Белия дом, ще разкъсам този договор на късове, на парчета. Така каза Тед Круз. Всички абсолютно от десницата бяха против този договор. А и това беше обещание на Тръмп, в крайна сметка. А и договорът беше лош. Тук не става дума за война. Няма да има война. Колкото имаше война между Северна Корея и Щатите в най-лошите моменти, сега виждаме, че това въпрос е... Защо този договор е бил лош, при положение, че той постига крайната си цел, Иран към момента да не разполага с ядерно оръжие. Ама точно това не постига според Тръмп. Как ще постига? Значи, точно това не постига, напротив. Агенцията, която казва, че към момента Иран не разполага с ядерно оръжие. Значи аз не бих вярвал толкова. А на кой вярвам? На Магате. Магате, не си спомняте началото на войната в Ирак, каква лоша роля игра преди 13. Еми, работеше в полза на Садам Хюсейн, Говоря за Магате. В началото на войната. Ирак няма оръжие за масово поразяване в последствие. Изкарваше така, че няма. Че няма за какво да се влиза в Ирак. Ама то така се казва в Франция като факт. В Ирак не бяха намерени химически оръжия. Това са фактите. Абе, не се знае къде бяха изнесени. Преди това. Еми, според много източници са били изнесени именно в Сирия от. Ключов въпрос. Трима руснаци, висши военни посетиха Багдад тогава, точно преди началото на войната в Ирак. И после един от тях се върна, бивши военни, бивши началник щаба беше. Да, това са китайски. Не, така беше, точно така беше, аз бях в Америка тогава. И после като се върна този, бягам името, той каза, че не бях там в Багдад, за да пия кафе. Така че... Господин Даскаров, имиджовия ефект от гледна точка на бизнеса. Правиш някакви преговори, има условия, подписват се страните, да, наистина при Обама, обаче континуитет и държавността в Съединените американски щати. Света в един момент почва да се пита дали САЩ стоят за думите си и в крайна сметка паралела, който сега се прави с, вие казвате, Северна Корея. Да, но Северна Корея притежава ядрено оръжие. Това е много различно. Оказва се, че Северна Корея, за това, че има ядрено оръжие, в много силна преговорна позиция, за разлика от Садам Хусейн, за разлика от Муамар Кадафи, за разлика от Иран в момента, които не са разработили. Не е ли това малко страшен сигнал за това, че те трябва да имат ядрено оръжие, за да могат да седнат на преговори някъде? Значи това, паралел между Северна Корея и Иран може да се пее в този смисъл, но в друг смисъл Иран е враг на Америка. Там Иран е враг на Америка от 79-та. Иран уби 1000 американски войници. Имате предвид това чрез прокси канали, които те не бяха го казали. Иран и враг на Израел. Чрез прокси канали, защо 1000 американски войници убиха революционната гвардия на Иран в Ирак, по време на войната в Ирак. Чрез тези експлозивни устройства, детки поставят на край пътя. Това е специалитет именно на Техран, на молите.
този смисъл Ким не е убил нито един американец, с изключение на един само, само един, който беше там и го върнаха полумъртъв и той почина. Да, вчера пусна трима. В този смисъл... Руската обаче с Саудитска Арабия, нека за да сме честни към историята на Заркал и в Ирак и сунитската линия, а именно и това 19 атентатори, 15 сунити и само те не наказани от Доналд Тръмп, също е странна. Дали няма двоен стандарт за това, че Саудитска Арабия и салафизма и въобще сунитските атентати, лахабизма, точно така. Те са на еднакти като начин. Малко там... С атентатите е много спорно, нали? Кой е... Атентатите имате предвид... Кога? 11 септември, 19 всички бяха лишени от саудитско гражданство. Бин Ладен беше лишен от саудитско гражданство и той беше живееше в изгнание. Да, въпросът е, че когато се направиха кои страни да не влизат и Доналд Тръмп, първата му работа беше да посочи няколко страни, Саудитска Арабия нямаше вътре, при положение, че говорим за атентати и удари срещу западния свят. Сега в един момент, да, Иран действително е една страна, която тя си е ислямска сама по себе си, обаче Саудитска Арабия с нейните прокси канали и салафизма, който се пропагандира, в Европа ударите са повече от сунити. Реално, не повече, в последните години да, са сунити в Сарафово от шиитите. Абсолютно. Шиитите са Сарафово обаче удариха и в Бейрут, като казах. Бейрут няма отношение към начин. Много интересно сега Иерусалим. Бейрут, как да няма отношение? Това е пак иранска работа, Хизбула го направи. За мен като българин е важно... Това е прокси на Иран. Значи за мен като българин е важно какво става в Европа. Фактите говорят, че... Над 90% от атентатите, които съществяват в Европа, са изцяло от сунити. И това са, това са хора, които са под силното влияние на лахабизма. През 2015 година имаше един ресърч, анализ на, на немските служби, който, който казва, че Саудитска Арабия е един от най-големите донори на, на, таки, на, на лахабизма, които имат доста... Инфилтрирани в цяла Европа. Да. Което е голям проблем, значи не бива ние да... Като се казва най-големия донор на, на тероризма, все пак трябва да, да мерим с някакъв аршин. Както Саудитска Арабия, така е Иран. Саудитска Арабия сега се променя. Саудитска Арабия прие ислямското ООН. Аз не правя честна дума разлика между шиитски терор и сунитски терор. Аз не правя разлика. Да, да, не правя разлика. Терор е терор. Но допреди година не шиити газаха деца по родни, по, да. Из пощалите на Европа. Това нека, но, нека не го забравяме. Това е много но тя беше унищожена почти именно от Тръмп. Нищо подобно, държава. Моля ви се. Заедно с армията на Ирак, нищо заедно подобно. С кюрдите, как да. Моля ви се. Нищо подобно, защо? Защо нищо подобно? Ами защото поне що се касае... Никола Филипов говори в момента. Да, що се касае поне за, за Сирия, там силите на, на Асад, както и някакви проксита на, на Иран, заедно с помощта на Русия, изчистиха Ал-Кайда и Сирия в много, тега, в много, много тежък момент. Със сигурност кюрдите имаха доста голяма, голяма заслуга и те за това нещо, но нека Тръмп нямаше нищо общо с това. Неговото най-голямо, между другото, така, най-голямата помощ към този конфликт беше това, че спря финансирането на радикалните организации. Това наистина помогна изключително много. Да, през май минало. Това стана през май минало. Обаче американската авиация, нали, тя също помогна много. Но в Ирак най-вече. Да, в Ирак. Това се казва за Сирия. Много важно събитие. Аз говоря за ислямска държава. Преместването на американското посолство от Тел-Авив в Йерусалим скоро средата на месеца сега. Това е едно събитие, което знаем за Близки изток като магнитуд на напрежение. Много сериозно, едно решение смело на Доналд Тръмп, приветствано от Нетаняху. Според вас това нещо, ако го впишем в цялата тази картина, очаквате ли някакви сътресения по тази линия и да минем към отношенията с Европа, които сега в момента са доста обтегнати покрай икономическата част на излизането от сделката? Става дума за самото посолство. Да, това беше много радикално решение и тогава имаше гласове много загрижени, че ще има трета интифада едва ли не, но нямаше. С изключение, да, има някакви бунтове на време на палестинците организират, но то не е точно във връзка с самото посолство, неговото преместване, а с Накба, така нещо на Накба, той са катастрофата, когато Израел се създава. Те тогава, сега има годишнина всъщност. Така, десетки обаче загинаха. Имаше и заубити израелци. Десетки, да, десетки загинаха. Но преместването на посолството, е много радикален ход, който се оказа добър. Аз не мисля, че има някакви лоши последствия. Румъния също се премести, апропо посолството. Каза, че ще премести посолството. Филипов? Ами той, рано погледнато, Тръмп отново си изпълнява предизборно обещание. Нещо, което още Бил Клинтън не бил поел като ангажимент, но няма смъста да го получи. Значи, че той американски президент той сега просто си изпълнява, обещанието. Няма нещо ново, нещо, което да ни изненадва. Със сигурност това внася още един
пласт на напрежение. На напрежение и несигурност в региона, но така е решил, така е направил. Да преминем към темата, която нас интересува. От тази сделка, излизането, господин Макрон, френският президент, който се обявява за лидер, лъв, който ще лидира Европейския съюз, отиде да се опита с Доналд Тръмп да постигне някакви договорености. Някои казаха днес в световната преса, Макрон унижен, не успя да постигне и така нататък. Някои други казаха, той трябваше да опита. Все пак Европа в каква ситуация се явява спрямо Съединените американски щати? Шамар, нейните интереси не са толкова добре застъпени. Това голям проблем ли икономически, не е ли? Вкарва ли пръд в колелото на отношенията между Европа? Да, това е доста неприятно. Аз не мисля, че това, значи, това определено е доста голям проблем. Именно преди тези неща, сега много любопитно ще бъде от тук на там как ще продължи този договор, как Европа ще го продължи да го изпълнява. Ще продължи ли въобще? И така казаха. Ще продължи към момента, всички са потвърдили, че тази сделка. Лидери казаха и вчера, казаха, че ще продължат. Но... И тук дали няма да се сблъскат икономически с Америка заради самите санкции, които ще бъдат наложени. Това е доста голям проблем, действително. Но Тръмп е... Той е непредсказуем. Много труден президент. Да, много интересни ходове. Президент, особено за Европа. И за другия, не само за Европа. Трябва малко да ги разгледаме тези отношения Европа-САЩ и това всъщност дали има разлом действително или по-скоро. Няколко неща. По отношение на иранската ядрена сделка, икономическите загуби, евентуалните за Европа, санкциите или по-скоро, аз ги наричам санкции, но това са едни мита, които Тръмп едностранно тръгна и наложи на Европа. Европейците тръгнаха да отговарят. Споровете за газа, Северен поток. Знаеме каква така има сериозни спорове и се желая ограничаването на зависимостта на Европа от Русия. Общата отбрана. Също един казус, в който обща европейска отбрана, в който НАТО и Съединените американски щати виждат една едва ли не едно дублиране на НАТО и опасност да бъде НАТО изтикано на страна, европейците сами да си имат отбрана. Свидетели сме на исторически процес на застудяване на отношенията или това няма, или не трябва да се притесняваме? Ами според мен няма стигнал някакъв тежък разлом между Европа и между щатите. Идеологически, политически, културно ние сме рано погледнато едно цяло. Тази сделка дава на Европейския съюз възможност да се еманципира от щатите и да поеме лидерската позиция в преговорите и въобще да се върне като цяло в Близкия изток. Към момента, както казахме, всичките държави, които подкрепиха споразумението в самото начало, препотвърдиха своето желание да останат в него. Ще видим какво стане в крайна сметка. Основният проблем, който аз поне виждам, е как тази системата SWIFT за разплащанията ще продължи да съществува в Иран. Ще има ли наложени така санкциите по линия на чисто финансовите. Да. Такова, и към централните банки, Централната банка в Иран, санкции, които бяха се възприеха доста притеснително от финансовите центрове в Европа, Франкфурт и така. Да, погледнато това, което Тръмп ще направи в момента, ще възобнови старите санкциите от нивото преди подписването на сделката. И ще се въведат нови, които вече към коя дата? Към коя дата ще се... 6 август гледах, че почват действително да... Има някакво време за напасване на компания. Да, плюс да няма шокове. Да няма шокове. Кажете за отношението с САЩ Европа, дали са вледени и да минем към митата. За митата мисля, че това е много важно. Сега до края на май даде Тръмп даде още за уменение стоманата. До края на май даде освободи Европейския съюз и после това... Значи, вижте, сега аз говоря като американски граждани, вие сте европеец, затова има някакви различия, но понеже аз говоря като американец в момента, така да се каже. Не така да се каже, направо като американец. Сега, вижте, значи, щатите, търговският дефицит на Америка с останалия свят е 790 милиарда долара, от които 350 милиарда долара са с Китай, или май към 400 отива. Ако се... Около 350-400 милиарда долара е търговският дефицит с Китай, общо е около 790 милиарда долара. При това положение Тръмп многократно заяви своята предизборна кампания, че това е много несправедливо и така Америка се ощетява. Ето защо той реши да наложи кой е тези... Кой град ще ощетен? Защото потребителите в Америка не са ощетени. Значи, потребителите... По принцип, вижте, изолационизма, протекционизма. Тоест се практикуваше и от президента Рейган. Да, но това в целия, пръв мандат той си беше абсолютен Рейган протекционист. Да. Той наложи много тежки метали на японските коли и мотори, например, за стоманата от европейската общност тогава.
Това го правиш и президента Рейган. Кажете този предпочитам да чуем. Това прави, това прави и Тръмп сега. Според него това е много несправедливо. Това е много несправедливо. Сега разбира се, вие сте прав, казахте този въпрос. Дали потребителите, американските потребители, като сложат мита, нали, те ще скъпат някои стоки. Да, значи ще има някои неща. Например, за стоманата обаче, любопитното е, че колите, които се използват внос на стомана, ще поскъпнат с около 60-70 долара. Което не бих казал, че е нещо. Имаше такова изследване. Така, това с търговския дефицит не е правилно, не, това не е аргумент. Икономическия, вече като финансист говоря случая, това, че една държава има дефицит, друг това не е лошо нещо. Това позволява на държавата, която внася стоки, да произвежда продукт, който да бъде по-конкурентно способен. И този продукт, който се произвежда, да бъде по-достъпен на потребителите. Така че това, коя държава с кой има търговски дефицит, не е фактор. Чисто икономически говоря. Вече всякакви други неща, може да и коментираме справедливо, но не. Но това не е икономически. Остава ли две минути? Да. Буквално кажете, Тръм вътре в Съединените американски щати, напрежението покри тая руска афера, каква му е ситуацията в момента? Това е голяма глупост, тази руска афера. Вече над година не мога да намерят едно доказателство, че има нещо общо между Русия и Тръмп. Комунистическата партия в щатите, демократическа партия, прави всичко възможно да не позволи на Тръмп да работи. Това буквално, е цялото. Буквално сме на финала. Много добре е да се направи кратко резюме на това, което говорихме все пак като яснота, като тези от гледна точки на двама и в рамките на по-малко от минута, защото наистина да кажем. Трудна работа. Да, много трудна работа. Значи, според мен, ще бъде много кратък. Според мен, това, което направи Тръмп, е абсолютно оправдано. Той поставя Америка на първо място. Договора беше лош за Америка и изпълни своето обещание. Затова той е силен водач. От човека се изпълнява обещанията. За мен е грешно решение, говоря като европеец тук, това за нас не е добре, ще се даде ново напрежение в Близкия изток, което може би ще рефлектира върху Европа. Не, по доста начин. Страхотно. Много ви благодарим. Участие на нашите гости. Огнян Доскарев, Никола Филипов, благодарим. Изключителен дебат. Жалко, че нямаш още една третина, нали така, Влади. Какво предстои сега? Предстои централната емисия. Ще се видим отново утре в 5:30 часа. Останете с програмата на TV Европа и слушайте 105.6 новините сега.